Здравейте на вашите зрители и слушатели. Казвам се Ивелин Ценов и съм съорганизатор на тази изложба на модели и макети. Организатор като цяло на изложбата е Варненския клуб по стендов моделизъм, модел клуб Варна. Аз съм негов секретар. Тази година правим такъв тип изложба за 11-ти път. Тя е 11-та ни клубна изложба и включва модели, макети на цивилна и военна техника в основната си експозиция, които са основно полуготови комплекти за сглобяване и оцветяване. Но в същото време, от няколко години, като гост-участници, сме поканили наши колеги по хоби, които се занимават с малко по-различни модели, които са изработени от други материали, представляват друг вид сложност и интерес. Това са 3D пъзели, сложни хартиени модели на техника или на животни. Има също представяне на колекционерски модели на Дайкас модели. Изложбата е до 29 август. В следващите дни очакваме още нови участници с техните модели, които да се включат. Последните два дни, 28 и 29 август, ще бъде състезателна част и там част от моделите и участниците ще участват в състезание, като тези, които вземат призови места, за тях ще има награди и грамоти. Като цяло този вид хоби и занимание е занимание за свободното време. То тренира естетика, освен това ни помага да придобиваме знания и умения за работа с различни материали, с различни консумативи. Освен това обогатяваме нашите знания, било исторически, било технически, по време на изработката на макетите на реалните машини, за които търсим информация, дали ще са кораби или самолети, няма значение, нали, по време на изработката на техните макети. Ние естествено търсим информация за истинската машина, за някои нейни технически параметри, за снимков материал, което в общия случай обогатява нашите технически и исторически знания. Каня гостите и съгражданите ни от града да посетят тази изложба. Надяваме се да запалим нови наши съмишленици, младежи да запалим по това хоби, да видят, че приятно и интересно да правят нещо с ръцете си, да видят, че има интересни занимания извън компютъра. Така че заповядайте до 29 август да посетите изложбата ни. Тя е в археологическия музей. Входа за изложбата е свободен. Чакаме ви, надяваме се да ви е интересно.